I will not rest until I get what I want. What I want is you. This is what we have been working for. I'm gonna go to the next one.
the real enemy. Sometimes. Thank you.
Korsakov. We might need it. We will not vanish. Drop in a decoy. Thank you.
И влез тук да не те иди. Трябват ми 5 победи, Крис. The rebels.
Whispers of the underground, born in the light. In darkness they fight. Thank you.
me. Алло, микрик? Ты с микро? Чел, чел, кем есть? Если без ники у меня. Не, надо вот так делать, без микро. Я обиделся. Ты русский, я чел. Ты не русский, я раньше. Ты лох. Ты даун. Там ты даун. Тут там смог, я туда не пойду. Бегу, красава. Сам такой. Петух, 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 петух. На ворону погнать. Иди в жопу. Жопи, жопи. Иди жопа, жопа, иди. Я Хабибу. Нюхай мне. Сам такой. Тяна три, гоу-гоу. Гоу-гоу. Чё вы здесь, я в тебя выстрелю? Откуда ты крал, призрак? Давай, давай! Иди в жопу! Иди в жопа! Ah,
Иди в жопу. Собак. Ну, 73, ты чё слился, а, крыса? Играть кто будет? А чё, ничего не можешь сказать? Ты умути, представляешь? Че слился, а, крыса? Играть будешь? О, убил, прикольно. Крыса! Ты дурак, ты играть будешь? Ты дебил, ты когда слиться успел, а? Крысина. Что за банда? Тут выстрел балл-то. У тебя голова будет. Куда он? You're terrible.
Вообще это крыс. Крыса, ты крыса, понял, крыса? Ты крыса. Не убьешь лох. Лох. Ногу си слаб, проклям, ногу си слаб, мокни. Что ты покупаешь? Най мрати, нахи, братан. Ну что, могу гулям от арабы. Могу тяха английская литра, она бухатая. Иди к запахе. Русский, она мужик. Да и бабахи, как не писать, что стало. На теле меня рубали. На теле меня рубали. Yeah.
Я его. Булгари? На. Джорджия, Сакарту. Guardi, va. Check drop, long door, check to long. Let's go! Deploy.
Enjoy.
Come on, come on, come on.
завтра на то дясно. Ама не прави леко, като е пред те. Като е пред тебе, down.
Flashbang. Тука
Казах ти по катери са по дървените неща. Сега тръгвай директно. Заставай пак там, ама този път не гледай към портата, гледай на... В смисъл гледай към... И сега... Виж тука. Виж, към и това гледай. Към тунелчето. Аз тук ще кампя със сало. Той един от тях се отказва, в смисъл буквално само стои в базата и нищо не е. Браво. Не. Ела да минем в тяхната база. Ти изключи от там, аз постелбите и се качам. А! Долу. Другия би трябвало да е в базата им. Унази, виждаш и унази. Никой ли не е тук? Дай да я вършим базата, защото един е стоит в базата. Постоянно. Хората, че нямам проблем с гейлове. Let's go! То ти LGBT... LGBT всъщност ти е за гейлове и лесби. Там бе, то е... Там е друг. Стой тука! За сцената! Давай! Ясно! Казах в главата, ти двамата ги цели. Можеше да не кина точно толкова много HP, той е първия. Ако беше го целил в главата, ама ти го целише в краката. И не знам ги. Не знам да пушиш. Удобно ги. Бегай! Нищо. Ну, we will make them regret this day.
Всеки мафия има доста смисъл. Ти видя как и от двата отбора правим доста така. Това си не е отгоре. Минавам се аз отгоре. Сега дори да не беше заминал, пак нямаше да ги правя сега по 3 победи. Сигурно ще ги отнемат към най-малко час, най-два. Зависи от това колко са добри хората, които ми са падат. Имаш малко пишка.